Здравейте, българи, дами и господа! Сърстен Лерой съм. Не сте ме забравили. Известно време ме нямаше, но сега съм тук, завърнах се. Бях по екскурзии, бях на много хубави дестинации. Живнах яко. Тук съм сега и искам отново пак да се видим. Има, гледайте, днеска е 21 ноември. Един много хубав ден, започва зимата. Един хубав вятър, няма слънце и става пак за любов. Пак става за любов. Не дейте забравя, че сексът е най-хубавото нещо на тая зимица, майка България. Сексът, правете секс, любов. Това е най-хубавото нещо. Най-хубавото нещо. Само това мога да ви кажа. Когато сте с една жена, трябва да сте, мъжете особено, трябва да бъдат много нежни с нея. Аз съм груб съм от дете. Защото много жени ме избягваха, бях като малък палък. Скубях ги в училище, в тоалетната, смъчах им. То тогава нямаше прашки, гащите, сини килоти одиха. Сега одят с хубави прашки, тъй като ги фана с зъбки и ги свалям направо. Зато и яко, правете секс, въдете, особено момчетата, мъжете. Не стойте така, като гледам из Габро колко и Ергени, колко хора дето не правят секс. Въдете уя, мамка му. Въдете уя от гащите, не го дръжте, да се вмирисва. Това е най-хубавото. Въдете го, защото в тая нещастна майка България, ограбена, има много задници необърсани заебани. Много задници, разберете. Не мам ги чука още 5-10 години. Ей, от колко години герпе на вас и се пея, и се викам. Секс, ебане да има, ебане, дормон си киш, бубу, вътре целия сух. Яко вътре целия вътре сух. Да я боли, да плаче, да пърди, да има вакуум, особено вакуум. Като има вакуум, тя фърля боба. Боба да фърля и да е убо, да плаче и да търси майка си и баба си. Защото ако не вика майка си и баба си, уя не е влязъл. Уя трябва да влезе целия вътре сух. Сух в лявата ръка държите сушара, дясната уя. Сушиш и вкарваш. Да го усети. На дъното има пясък. Трябва да го заровите леко в пясъка. Да настръхне и тогава тя почва да търси майка си и баба си. И да има дормон си киш. Да има вакуум, най-важното вакуум. Сгъсен въздух се казва. И да фърля боба. Скоро и на осра, мамка му. Разказал съм го и на други. Осра са нейната мамица да има в леглото ми. Фърля боба. И вика, сте ли какво да правя? Осрах са. Дай ми салфетки да сложа. Какви салфетки? И викам. Я бари на майка си в газа. И те изпратих с насръдния задник, извън вратата. Ще й дам салфетки, че не мога да си ги пазя там у дома. Ще й дам салфетки. Зато и има гадни жени. И един 2-3 дни боб идва при тебе да я чукаш, че как няма да има вакуум. Хубаво е да пръдни, ама чак да осери да фърля боба, хубаво. Боба трябва да го пуска, ама на друго място, не в леглото. Гората там ги връзвам сини белезници и да търси майка си, да не може да шава. Да той да сте живи, здрави и корави. Ящи и пийте, и бети, докато сте млади и корави. Защото има една поговорчица и на Бойко я казах. Сигурно и неговия дядо му я казал. От моя дядо я чух. И беш, не беш, на хуя времето минава. Минава мамка му, минава времето и остават само топките. Топките да дрънкат и да ударят яко клитора. Клитора голям. Топките. Много е лошо, боли много, когато имаш топки, а няма хуй. Зато и сега, когато е млад и корав. Ящи и пейте каменица. Каменицата дървева хуя. И го прави як корав и с него фърля много материал. Пейте каменичка. И не забравяйте уя да го извадите и го мушкайте, защото тая държава има много жени. Мъжете останаха малко. Като гледам колко момчета са убийци, не съмнява дали го чукат целия. Въдете го целия вътре сух. Сух целия, запомнете, целия. Да живей България. Да живей Америка, да живей Германия. Да живей Европейския съюз и НАТО. Да живеят всички свободно мислещи, демократични хора по света.
Само Левски. Левски, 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 само Левски, генерал Бойко Борисов и партия ГЕРБ. ГЕРБ, ГЕРБ. Само това е спасението на майка България. Партия ГЕРБ и Бойко Борисов. Его, колко години ГЕРБ е тука. Голям хуй ядоха. Такъв хуй им карахме на тия стари комунисти. Ще ги боли много. Още 100 години ще ги боли и моите топки ще ги чукат отзад. Подивелите задници и клитори. Още 100 години. Яко до Ромон. До Ромон се киш бобу, вътре целия сух. Мара Шепа, Марко Ройс и Стенли Ройс. И вътре целия сух. Защото като не го вкарвате целия сух, жените се нервират, те стават нервни и гледат как да си отмъстят и търсят разни предмети, като моркови, банани, разни какви ли неща, да ръгат в задниците си. Това е недопустимо. Недопустимо. Зато и бъдете, уе и го мушкайте. Те се дразнят и ходят там на едно място, зная на гарата, и правят свирка за 2 лева. Само да си отмъстят, защото не ги чукате. Бъдете, това е най-хубавото. Секса. Сър Стенли Ройс е най-добрият, най-големия. Обичам ба. Обичам цяла България, обичам Габровото, София, Пловдив, навсякъде където съм ходил. Бях с един рок. И рокаджи, антифриз. С тях обиколихме България. Тук заснехме много хубав клип на гарата. Да живее Рока. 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 Слави Трифонов, идвам пак при тебе. Да събуем силните прашки. Идвам, моето момче, чакай ма. Идвам пак със страшна скорост. Да изпея оная песничка за целия вътре сух. Сух, знаеш го? Вътре целия вътре сух. Целия вътре сух. Да я боли. Да я боли да плаче. Да плаче и да търси майка си. Гласете много вино и ракия, Годжи да ме чака. Гласете целият отбор. Идвам мамка му. Чао. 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 До скифа. Обичам и Бойко всички.